Нашите приятели от Средно общообразователно училище вече са в нашето студио. Добро утро, казвам на госпожа Недялка Станчева, на Евелина, Станислав и Мария. Добро утро. Вие бяхте в Португалия по един проект по програма Коменски. Да започнем с това, как изобщо училището ви кандидатства, преди да дадем думата на младите пътешественици. Нашето училище отдавна работи по европейски проекти, но това е първият ни Коменски проект. За него кандидатствахме в началото на тази година и когато разбрахме с радост научихме всъщност резултатите, че сме одобрени, веднага започна подготовката за съществената част от проекта и сега сме вече в разгара на работа. Да споделим културата си, с кого и как я споделяте? Да споделим културата си е проектът, в който има 6 партньори. Ние сме едини от тези партньори. Другите ни партньори са от Португалия, където вече бяхме на работна визита, от Румъния, Турция, Гърция и Полша. И как става точно времето на опита? Какво точно вие видяхте? Какво ще им покажем тук? Това, което видяхме, беше как живеят те, какво е училището, как децата се занимават в училище, как работят колегите. Видяхме също много исторически забележителности в техния район, културни паметници. Успяхме да вкусим от португалския начин на живот. Видяхме, що за хора са те. Това е всъщност, което направихме. Но иначе в училище ние имаме много дейности, които ще осъществим. С децата ще представим наши традиции, обичаи. Освен това, спецификата пък на нашия живот в училище, града ще представим, страната ще представим. И всичко това ще бъде в периода от 2 години. Когато ги посрещнем, ние сме ги поканили точно в периода, когато е празникът на града, който е наш патронен празник. И тогава просто ще празнуваме заедно с тях. Момчета и момичета, какво видяхте в Португалия? Какво ви направи най-силно впечатление? Да започнем с теб. Най-силно, на мен най-ми хареса океана и грачето там. Така? Да. Какво друго видяхте? Разгледахме Мертола, там имаше една крепост. Да. Музеите, може би. На мен най-много ми хареса високата крепост в Мертола. Друго? Ами, още и моста Санта Жуста. Станислава, ти? На мен ми хареса най-много океанариума в Лисабон. Какво представлява той? Нещо като делфинариум, само че има и други морски животни. Имаше също така и от Индийския океан, от тропиците. Имаше ли мерак да се гмурен заедно с тях толкова? Истинско ли? Да. Добре, в кои градове бяхте? Успяхте ли да се запознаете с ваши връстници от Португалия? Да. Ние спахме при тях. Да. Бяхме в техните къщи и също през деня, като се разкарахме, ти бяха с нас. Да, и какво впечатление ти направиха на теб португалците? Добре. Какво? Добро впечатление. Какво точно? Как си общувахте? Добре. Можеш да разкажеш как ви посрещнаха или може би някой друг ще разкаже? Да. Как ви посрещнаха семействата в училището? Как беше? Понеже ние пристигнахме късно вечерта, те ни посрещнаха и ние трябваше да стигнем до къщите, защото вече бяхме много изморени от пътят. И при мен сам вечеряхме и слегнахме всички. И това беше първата вечер, в останалите да. дни? В останалите дни през деня ние оглеждахме забележителностите, да, така? На Португалия. Вечерта за малко се виждахме с семействата. Добри футболисти ли са те? Успяхте ли и това да разберете? Не ги видяхме как играят футбол, защото, верно, в програмата го имаше,
но не успяхте да стигнете до там. Да. Какво друго ти успя да разбереш от португалската култура? Гостоприемни ли са така като българите или? Ме гостоприемни са, но чак колкото нас. Патриотизмът преди всичко. Всъщност, ако мога тук да се намеся, те ги посрещнаха с широко отворени обятия. Имахме така много емоционално посрещане. Чакаха ни, въпреки че бяха предстояли много време пред училище, докато дойде автобуса с всички гости, бяха толкова ентусиазирани и деца, и родители, които ни посрещаха, че просто беше като фойерверк от емоции. Посрещането, просто буквално ги грабнаха децата и ги повлякоха към колите си. През цялото време на престоя всъщност се стараеха по всякакъв начин да улеснят престоя на децата, живота на децата, съобразяваха се с тяхните желания и искаха да разберат какво би им било по-добре, как бих се чувствали по-удобно. Особено като имаха предвид, че всъщност ние водим деца, които не са се отделили от семействата си и ги водим на хиляди километри. Затова беше наистина страхотен приема. Момента на адаптация е бил, може би, малко по-вълнуващ. Да, да. Замислили сте как да ги впечатлите и да им направите добро впечатление, когато дойдат тук португалците, румънците и останалите ваши партньори? Обсъждали ли сте го това? Не. Не сме. Да, може би вие да ни при кажете. При нас, да. При нас вече има такова обсъждане на тази тема. Със сигурност ние ще организираме мероприятия или дейности, в които ще се включат децата от нашето училище и децата, които са на гости при нас. Задължително ще се включат заедно, нещо заедно ще свършим. И те ли отново ще бъдат настанени, както те да. В семействата? Да. Децата, които ще дойдат при нас на работна визита, ще бъдат настанени в семействата на нашите ученици. Надяваме се да можем да разчитаме на гостоприемството на нашите родители и със сигурност ще го получат гостите ни. Освен това, разбира се, ще ги заведем на места, които са специфични за нашия град, места, които са забележителни, които наистина няма как да не се видят, не само в града, но и в района също ще посетим. С учителите имаме също много, с колегите координатора много работа имаме да свършим. Действително по проекта има какво да се работи. С едно изречение, каква е истинската полза от този тип разменни гостувания? Най-трудното е с едно изречение. По-лесното е да кажа за това, че децата имат полза за това, че те се потапят в една друга култура, започват да общуват с език, който учат като чужд и който осъзнават колко е важно да знаят всъщност, за да могат да имат контакти с хора от други страни. За нас, учителите, е много важно да видим как е по света, как е в другите европейски страни, как е с нивото на образователната им система. Нивото, точно така. Как работят те, за да знаем ние към какво да се стремим или къде сме вече добре и даже по-добре. Благодаря ви за това участие. Желая ви успех. Уважаеми зрители, Седмина бяха гостите в нашето студио тази сутрин. Ние ви желаем хубав ден с TV7.